Здравейте, уважаеми сънародници! Намираме се на терминал 2 на летище София, където пристига първия самолет с нашественици от Сирия, от Афганистан, с които нашето правителство, съзнателно или несъзнателно, явно ще подменя българския народ. Защото, както знаете, България сключи някакъв измислен въздушно-капков Шенген, с който после, в замяна на който, ние ще приемаме безконтролно мигранти от Сирия, от Афганистан и откъде ли не още. Ако в България през миналата година са преминали 100 000 мигранти незаконно, колко от тях може да ни върне Австрия според вас? Дори 10 000 да ни върне, това как ще промени средата от гледна точка на битовата престъпност, как ще промени етническата композиция на България, как ще промени средата за сигурност от гледна точка на тероризма? Я си представете, че 1% от тези хора, 10 000 да ни върнат, 6 000 да ни върнат, 1% от тях, 6 000 да се да кажем, 1% ако тези върнати са свързани с радикални, екстремистски, исламистски групировки, до какво ще доведе това? Мисля, че в днешно време всички сме достатъчно информирани, за да знаем какво става в Париж, в Берлин, в Брюксел, да знаем, че в Европа, заради безконтролната и малумна политика за прием на мигранти, има така наречените no-go zones. Зони, в които полицията не смее да ходи без подкрепление и без тежко въоръжение. Това ли искаме за България? Извинете, но особено столичани в България знаят какво е, например, на Лъвов мост след 6 вечерта. След 6 часа при вечер. В това ли искате да се превърне цяла България? Това явно искат от нашето правителство. Или по-точно те надали мислят за последствията, надали разсъждават за тези неща. Но нашата работа е, колкото се може по-бързо да се отървеме от това така наречено българско правителство, ако искаме България въобще да продължи да съществува на картата на Европа. И да продължи да съществува все пак като българска държава, разбира се, с уважение към всички други етноси, които живеят на наша територия, но в крайна сметка това трябва да е държавата на българите, а не държавата на който дойде тук да си остане. Афганистанци, сирийци, йеменци, кой ли не още не. Особено в епоха, в която има конфликти в Близкия изток и вероятно към Европа ще тръгнат още потоци от милиони мигранти. Защото днес казват 6 000, утре казват 10 000 мигранти, в други ден ще кажат 250 000. Защото западноевропейските наши партньори имат проблеми политически вътре в своите държави. Има патриотични и консервативни движения, които са на път в много държави да съборят управляващите. И за да не се случи това, те са готови да върнат колкото се може повече мигранти в България. Ние ли ще станем колаката на Европа?